Да не се оповестяват публично имената на заразени медицински специалисти от Врачанско. Това апелира районната колегия на Българския лекарски съюз във Враца на пресконференция, провела се днес. А мотивът за изявлението бе излязла в публичното пространство новина за заразен лекар от Враца. Всяко писане на лекар, който се е разболял с име, с болница и така нататък, уврежда имиджа и на болницата, и плаши пациентите. Имайте в предвид, че когато се пусне дали е вярно, дали не е вярно някаква такава информация, пациентите вече, независимо колко са стари, млади и така нататък, четат и почват да се плашат. А те са достатъчно наплашени. А статистиката показва, че само за последните 24 часа на територията на страната има нови 7 заразени с коронавирус медицински специалисти. Не трябва да се забравя, че ние работиме с пациенти. Тези пациенти трябва да ни имат пълното доверие и тези пациенти, когато идват при нас, трябва да знаят, че ние сме здрави. Доктор Айков подчерта и страха, който кара хората да не се лекуват. Тази година с около 30-40% не са използвани. Това е заради COVID-епидемията. Хората се беха са наплашени и ние сме имали в някои болници, както каза един от директорите, от управителите, нито COVID имам, нито други пациенти имам. И когато имаш 25 човека доктори, които трябва да работят, които трябва да си изкарват заплатата, и когато няма нито един пациент, нещата стават страшни. Голямото притеснение на медиците е и настъпването на грипния сезон, когато се очакват по-голям брой заболели.